Здравейте, приятели! Радваме се да бъдем с вас и в днешния септемврийски ден. Днес в Извурче ще видите първата част на един много интересен филм. Филмът се казва Фолклорна плетеница и представя автентичния фолклор на град Априлци. Това означава, че ще научите много за песните, обичаите, детските игри, занаятите и носиите на един от най-красивите балкански градове. Главни герои във филма са децата от детска фолклорна група Балкански букет и детска фолклорна група Априлски звънчета. Всичките учат в основно училище Васил Левски, а техен ръководител е госпожа Милена Илева. Сега моля, затаете дъх и се потопете в чудния свят на тази фолклорна плетеница! Родени по чарени сенки и люлени в пъстра балканджийска люлка. Какво е за нас, Априлци? Може би скритата сълза в очите на баба. Може би посеченото от грижи чело на дядо. Може би оная незабравима страха стаила суровия летопис на нашия балканджийски род или вечността на един неотразим Балкан, закърмиони с легенди за хайдути и народни мъстители. Моят край ме привлича със самодивското си вълшебство. Неговата прелест пълни с радост дните на моето детство. Множество легенди и предания се преплитат с имената на крали Марко и сестра му Мара Гидия. Аз ще ви разкажа една от тях. Когато крали Марко се качил на най-високия връх на планината и отправил поглед на север, бил смаян от това, което видял. Просторни гори опасвали, а бистри реки разсичали каменната и гръд и бързали надолу към красивата котловина. Харесал той е чуден край крали Марко и казал на сестра си Мара: ето тук ние с тебе ще се заселим. Войните, заедно с крали Марко и сестра му, разчистили планинските полани, като някои превърнали в ливади, други в ниви и засяли жито. Родила се богата реколта, ожънали житото. Част от него увършали, а златното зърно насипали в голям амбар. А другото направили на кръсци и купи. Развъртял се крали Марко с огромната си коса и понеже бил много силен, след него се редели дълги и широки откоси. Но не щеш ли по това време налетели турски орди? Братът и сестрата не успели нито сеното да съберат, нито житото да довършеят. Яхнал крали Марко коня си Шарколия и тръгнал да брани Троянския проход на запад, а Мара на изток Русалийския проход. Турските орди налетели на Русалийския проход. Храбро се била Мара със своите юнаци, но като усетила, че силите й не стигат, надула кования си рог и извикала на помощ своя брат. Крали Марко пристигнал и пресрещнал турците. Три дни и три нощи бранил прохода, победил нашествениците. След тежката битка
пръска, крали Марко много ожаднял и се навел да пие над пръскалото и го пресушил. По това време в Прилеп град, града на крали Марко, дошла вест, че турците са го обсадили. Крали Марко се обърнал към сестра си Мара. Мила сестро, ти с мен ли ще дойдеш или тук ще останеш? А тя отговорила, братко мой, той край много ми харесва и тук ще остана да го вардя. Братът и сестрата се сбогували, но преди да тръгне, крали Марко обгърнал за сетен път красивата котловина. Свалил калпака и тихо се Богу помолил. След някой ден турците пак ще налетят, тъдява. Ако сестра ми загине в бой с тях, за да не попадне нищо в ръцете им, моля те, Господи, всичко, което тази земя е родила, камък да се превърне. На следващия ден коварен враг издебнал Мара, както спяла навръх планината, и я пробол с нож в сърцето. Черни облаци закрили слънцето, свила се земя и небе, заблестели светкавици, загърмяло, затрещяло, завалял пороен дъжд. Когато небето се изчистило и се показало слънцето, хората били смаяни от той, което видели. Амбарят, житото, кръстците и копите се превърнали в високи каменни върхове, голямата плевня, канара, косеното сено в грамадни камъни. Народът ги кръстил, голям и малък, купен и кръстците, четвъртитата канара, плевнята, а големите откоси, марковите откоси. А красивият скалист връх на Трусалийския проход кръстил на неговата защитничка Мара, Мара Гидик. И наистина, той е чуден връх, гледан от котловината, прилича на полегнала девойка. И от тогава до ден днешен Мара Гидик стои на верен страж над новоселската котловина. Три дни
Априлци, градче разположено в скута на Вечния Балкан, запазил спомена за бунта на непокорните от бунтовната 1876 година. Един край, наситен с почти самодивско вълшебство, който Феликс Каниц сравнил с най-красивите места в Алпите. Затой, който дойде тук, той в легенди се окъпва. С напеви от старинни обичаи се изпълва душата му, с песни се омайва сърцето му. Вардели ми са Стояна, вардели ми са Стояна, на два годрума вардели, на два годрума вардели, на трети друм го фанали, на трети друм го фанали, черни му върви развили, черни му върви развили, назад му ръце извили, назад му ръце извили, там у ръце те вързали, там у ръце те вързали. Песните на Балканджията извират изпод корените на вековни буки, стичат се неудържимо, като от водите на пръскалото, литват над Балкана, пробуждат слънцето. Те са вечни, като синевата на Вечния Балкан, трайни устойчиви, като гранитния юмрук на Ботев връх, горди умайни, като красивата Мара Гидия, волни като птиците. С тях светът става безграничен, душата широка, ръстът на Балканджията висок. Да зна. Ако на сърце ги завържеш, поколения ще трябва да ги пеят, за да ги изкарат от начало до край. А то край няма да има, защото втъканата в кръвта песен се предава на внуци и правнуци. Та всеки роден тук
да вписва в биографията си гордостта, че е потомък на смели и силни деди. Пели са песни, продавали са ниви, купували са пушки, възкръсвали са за живот. И ей така, както е било от край време, да утвърждаваме техните традиции с цялата им първична прелест, дошла от вековете, за да ни има в духовната карта на България и в третото хилядолетие. Ален Божур в градина Мария, ноле, любеле. Ален Божур в градина Мария, ноле, любеле. Наведи се от късни го Мария, ноле, любеле. Наведи се от късни го Мария, ноле. Момиченце, маничко, кой ще ти меси питките? Мама ще ми меси питките, а ще си бера китките. Ей тъй, черпак тъй, ей тъй, черпак тъй. Мари, момиченце, маничко, кой ще ти плете плитките? Мама ще ми плете плитките, а ще си кича китките. Ей тъй, черпак тъй, ей тъй, черпак тъй. Мари, момиченце, маничко, кой ще ти тъче платното? Мама ще ми тъче платното, а ще си тропкам хорото. Ей тъй, черпак тъй, ей тъй, черпак тъй. Ей тъй, черпак тъй. Ей тъй, черпак тъй. Народните песни и обичаи са древни, но и вечно млади. И кой ли може да надмине силата и богатството им? Тръгваме, а после пак ще играем. Хайде!
да ядете, пък те да носи дойдат по-скоро от нивата. Мамо, мамо, гака си иде! А, наистина, так ми тя ще седне с вас да яде. Защо се бързала тъй? Като се връщахме от нивата, минахме през реката за по-направо. То почти няма вода в тая река. Там се бяха събрали и деца, и жени, и мъже, и баби, и дядовци. И ние се разправяме от тях да чуем какво си говорят. И какво си говорят? Говорят си какво ще правят, като от никъде обаче не се задава. Всичко вехне, съхне. А пък баба Мария, нали е най-старата в селото и тя беше там. И ни разказваше, че преди много-много години е имало такава суша и откакто направи молебен за дъжд, са няколко дни заваляло. Зато и всички от селото вика да се направите перуда, да накапне малко дъждец. Добре, добре, а баща ти, брат ти, къде отидоха? Те останаха на реката по другите и ще издойдат по-късно. А кога ще се прави тази перуда? Още днес, аз за това бързам да ти кажа, че първо ще бъде от дома и трябва да се подготвим. Ти сядай с децата бързо да хапнете, а аз ще приготвя менчето, кипчата, че като дойдат момите, всичко да е готово за пеперудата. Ох, чакай да взема менчето. Та, къде сте сложили кипчата, че я няма? Ей, я там закачена, чакай, ще ти я донеса. Хайде бързо, че чувам песен. Край Балкана, зелена морава, край Балкана. Зачето и той е облечено. Добре, че е облечено, но да дойде да я накичим. Хайде, ела да те накичат. Пеперудалята през поле се мята, през поле се мята и се богомоли. Дай ми, Боже, дай ми ситен дребен дъждец, да се роди жито, жито и папури. Да се хранят деца, малките дечица, малките дечица, клети си ръчета. От кога не се е появявал облак над Марък Дик? Дано се този молебен се появи. Дано и това стане. Дано, дано. Летни пеперуди от двор на двор ходят, лети, Боже, лети, да се роди просо, да се роди просо и бяла пшеница, и бяла пшеница и жълти папури. Летни пеперуди от двор на двор ходят, лети, Боже, лети, да се роди просо, да се роди просо и бяла пшеница, и бяла пшеница и жълти папури. Баба Мария да разказа, че като се появи облак над Марък Дик, се няколко дни завалява. Дано сега падне тази мъгла и най-после да завали. Нали за туй се молим всички? На душата ми олекна вече. Да сте живи и здрави, че дойдохте да направим този молебен. Хайде сега да си тръгваме, че трябва да ходим и по другите къщи. Да си тръгваме, да си тръгваме. Край Балкана, зелена море.
на папура, жълта пеперуда, пеперуда, и селото ходи пеперуда, и селото ходи, и на Богу тя за дъжд се моли, и на Богу.